Тихо, Румба. Затваряй. Защо? Слушаш ли нещо? Да, слушам как Тони сере в кабинета си цял ден. Ето защо в коридора видях Уейно. Не го ли е Та срам? той сере от сутринта. Татко, да го изхвърлим от кабинета. Исках, но за жалост закона не позволява да го направя. Пълни джобове за документи с лайна и ги хвърля долу по колите от прозореца. Лайна! Като дойда сутрин на работа тук, лъхва една гнусна воняна опикан китеник. Ето, чуй. Вече не остана място, където да се изсера. Сети се чашата с чая. Тебе изкапаната лъжица ще ми пробие газа. Нацелих го, май. Това е някакъв ужас! Как да подходя с това нищожество, след като репутацията на фирмата ни е стигнала дъното и сме станали за смях? Не се издържа! Просто изгони от тук Вече този ти казах, изрусен да не си нещастник. посмел да говориш така за брат си, не мога да го изхвърля! Отдавна искаш да му вземеш мястото и сигурно ти му слагаш разхлабително в чая. Майка му неба! Неба скапаните чушки! Ще повърна, каза ти, че е стояла чушки. Ако ще е така, излизай от тук, хайде!